На. На шапс на лок. Добре. А, май знам за какво говориш. На шапс не оттам, бе. Ти ще пак е на шапс. Пах ти пияниците. Ще пържиме яйца. Цялата се събереме. С врата, защото се затваряме. Защото не знаеш как, бе. Секретне. Аре, колко време ще затвараш, бе? Привет, комши. Стой сега, стой. Вижте го, Чики, на колко е грозен. Върнете си го, гледайте. Гледайте го колко е грозен. Но защо ме съобграждате? Още малко си свърли всичко споко. Йо, какво е грозен? Дръжте го, дръжте го, а така, дръжте го. Ти е страшно. Ганг, ганг, мала пака. Се сме. Тихо сега след мене. Давай, давай, давай! Дай пресмида, дай пресмида. Давай, давай, давай.